Тото. Едно лошо да раз. Мисля, че тук ще е файн. Серфин МФ долу. Да, определено заради Кейла лейт гейм. Мисля, че мога да изкараме лесно до лейт гейм, докато Кейла скелна и после просто ще пазим Кейла и това ще. Аха! Я не нападай в гъб. Не се вижда, айде. Имам рок, аз съм петото от Телетъбис. Тъй, четири бяха, нали? Пет ли бяха? Аз съм шестото, значи. Ааа, фак. Телето. Браво, бе. Доста добре търнахме. Флашнахме за МФ, обаче убихме други. Но са и тяхнати. Взимаме Ленс, взимаме и контролът. Веднага ви обяснявам защо. Защото, за да ви ганкне джунглера, нашия джунглер да ганкне и да хелп на нашата линия, те трябва да не знаят. Тоест, когато вашия джунглер е бот сайт, вие искате да ленснете тука и да кажете в чата, евентуално, ако той не е разбрал, че нямат лардове. Помагате му по този начин доста. Ама наистина доста. Помагате си на себе си, като цяло на тима. Така, тук ще това марче. И в момента доминираме доста, само с вижена. В момента може нашия джунглър да ганква, без проблем. И тях не мога да ганкне. Отделно те са полкнати. Давам му спид, той е дед. Фри, лоу. Да, ще пробва да... Попваме пошенки. Та трябва да се върне. Така, скоро ви зарежда флаш. Като ви зарежда скоро флаша, едно добра покупка да си вземете Union Boots, защото следващия път, когато ползвате флаша си, вие с намален кулдаун. Отделно аз имам и Cosmic Insight, който ви дава само на Spell Haste. Това ви дава само на Spell Haste. Това 12, това ти дава 18, общо 30. И виждате, че е кулдаун на флаша. Малко се вижда, ето тук. 230, а по принцип е 300. Да. Чистите лардовете, No Vision Bot, No Vision River, Tribush. Е така, драсвате му, да се знае, че мога да каунтър ганкне откъде си иска. През линията не знаем вече. Не можем да сме сигурни, сега тук не отиваме да бием кулата, защото тук трябва да си лардно. Отделно, че трябва да допускаме, че те имат флашове, специално Trundle, не знаем какво се случва. И трябва да си малко по-пасивен. Лида не трябва да се трълва в момента. Така. Пробваме. Майко. Затова стана въпрос. По-пасивно те да дойдат в нас. Ние просто се браним и да се възползваме да ги кайтваме. Ако ние се набием в тях, рип, няма как да го спечелим. Само с добър позишенинг може това да го спечелиш и както и се случи. Ще оставим един deep ward тук. Този ward служи, ако евентуално сега са ни пушнали и са някъде тук, Кейла с телепорт отзад и бием. Отново се възползваме от тилтната им ситуация. Сега почваме да слагаме повече точки на W-то, т.е. ще даваш повече момент спид, ще даваш повече атак спид, ще даваш повече... ще седи за повече полиморфа. Не ти трябва толкова шилдинг, колкото статса, който избрах сега. Всичко, доста неща се увеличават с повече момент спид. Махнахме бомб плейтинга на тоя, това е доста найс. Ето го този полиморф.
Изяждам един Turret Shot с Shield на. Тук трябва да са малко по... пасивни, защото Влада не трябва да взима този шатдаун. Лош. Нямаме. Точно това, което ви казах. Окей. Да, му е този бе. Позишнинга назад тук беше доста грешен и аз нямаше как да го фиксна, освен да пингвам. Ама аз и не пингвах, така че това е нещо, което мога да вземем позитивно. Да надградим за следващия път, просто да му пингваме, да не е там. Това е единственото нещо, което мога да направиш. Ако си пингнал, значи всичко си свършил както трябва. Ти си му казал, че някак го направи, тъй като умре вече. Тиваме към нашите хора. С това да го печелям Фриди. И така, видите как с едно лу, реално погледнато пасивен пик, печелите играта. Стомпа на ботлинята в повече случаи early зависи от сапорта, как ще го изиграе, какви тредове ще прави, как ще инициира всичко като цяло. До момента, в който вече адекерата не е толкова ядено. Тук вече не диктувам аз. Тук вече не зависи от мен какво правим толкова. Не колвам аз нещата. Кога се бием, кога не се бием. Мога само да се дойда пингва. On my way, примерно да енгейджваме или assistance. По този начин трябва да се случат нещата. А, ако искаш да клаймваш, просто играй по този начин и... Дори да губиш игри, няма да се ти отнеш, когато ти играеш добре. Полиморфа трябва да го пазим за МФР или нещо от сорта. Не може просто за атак спид. Е, сега вече може. Найси. Найс. Уф, нямаше как това. No, I died. No, nice.